Истината е, че както икономическото, така и политическото така, развитие на България носят белега на постсъветския процес. За жалост, 30 години по-късно, ние виждаме тези артефакти, които са манифестирани на много равнища в икономиката ни, в съзнанието на хората, все още има тези модели на мислене. И това е голямо предизвикателство. Той има своите носители, има своите проявления, но фактите са наистина тревожни. Ние имаме